Уважаема госпожо Председател, уважаеми колега Горанов, уважаеми колеги! На 23 януари тази година министър-председателят господин Борисов оповести резултати от проверка на Агенцията за държавна финансова инспекция (АДФИ) във фирми от хазартния бизнес. Той изнесе данни, цитирам, че над 200 милиона лева не са постъпили в хазната заради различно третиране на лотарийните оператори. На 14 февруари тази година Държавната комисия по хазарта е наложила 4 акта на фирми от сектора, възлизащи общо на 700 милиона лева. А ден по-рано Националната агенция по приходите е запорирала в търговския регистър дялове на 4 фирми на господин Божков. Очевидно е, че поради некадърност или още по-лошо, със съмнение за умишлено бездействие, държавните институции, в това число тези, които са на ваше пряко подчинение, Държавната комисия по хазарта, Националната агенция за приходите и АДФИ, години наред са допускали загуби за държавния бюджет в размер на стотици милиони левове. В тази връзка моля да отговорите на следните взаимно свързани въпроси. На коя дата е започнала проверката на Държавната финансова инспекция във фирмите, чието данни от нейния доклад изнесе премиерът господин Борисов? На основата на каква информация и по каква причина е инициирана тази проверка? През последните 5 години АДФИ проверявала ли въобще фирми от този рисков за бюджетните постъпления сектор? Кога, кои фирми с какви резултати? Какви са били функциите на представителя на Националната агенция за приходите в управлението на ДКХ? Като имаме предвид огромния потенциал на въпросния сектор за осигуряване на значими приходи в бюджета, би следвало Националната агенция за приходите да изпратила там високо квалифициран представител. Защо той и съответните звена в НАП, отговарящи за големи данъкоплаци, не са реагирали години наред? Според вас това поради некадърност ли е било или е правено умишлено? В сайта на Държавната комисия за хазарта на основата на нормативните документи е записано, че ДКХ е помощен орган на министъра на финансите. Завършвам. През последните 5 години вие как осъществявахте координация и надзора върху работата на ДКХ? Как оценявате кадровата ви политика в тази институция? И осъществявали ли сте координация с представителите на Министерство на правосъдието и Министерство на икономиката? Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Гичев. Господин министър, заповядайте за отговор. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми професор Гечев, разбирам вашата теза, изложена в отправения към мен въпрос, но тя е невярна, грешно структурирана и не подкрепена от нормите на действащото българско законодателство. Законът за хазарта, независимо какво пише на нечий сайт, не предвижда за министъра на финансите ангажимент да следи за спазване на законодателството в областта на хазарта или да упражнява контрол върху осъществяваните от комисията производства, като издаване, прекратяване, отнемане на лицензии, разрешения, приемане на общи задължителни изисквания и правила, установяване размера на дължимите по закон държавни такси, реализиране на административно-наказателна отговорност и други. Няма нормативни основания да се приеме и че министърът на финансите има правомощията по административно-процесуалния кодекс на по-горестоящ административен орган да решава въпроси от компетентността на комисията, да се произнася по оспорване на административните актове на комисията, тъй като не е налице изискването изрично законово овластяване за това. Правомощите на министъра на финансите по закона за хазарта са ясно очертани. Назначава състава на комисията, член 18. Издава предвидените от закона нормативни административни актове по прилагането на закона за хазарта. Предлага на Министерския съвет приемането на нормативни административни актове по прилагането на закона за хазарта. Съгласува проект на наредба на министъра на младежта и спорта за определението условията и реда за предоставяне и отчитане на средства за поддържане, ремонт, реконструкция, цялостно обновяване или създаване на нови спортни обекти и спортни обекти и съоръжения в държавните общинските училища. Утвърждава образец на декларацията по член 30 алинея 6 за деклариране на таксите по член 30 алинея 3 и 4. Съгласува използването на приходите от дейността на спортния тотализатор, утвърждаван от министъра на младежта и спорта. Съгласува назначаването и освобождаването от министъра на младежта и спорта на органите за управление на държавното предприятие Български спортен тотализатор, разрешава унищожаване на негодно игрално и комуникационно оборудване, отнети или изоставени в полза на държавата. Комисията по хазарта е самостоятелно юридическо лице на бюджетна издръжка, чиято дейност се организира и ръководи от председател и се подпомага от обща и специализирана администрация. Независимо, че тя е ситуирана като второстепен разпоредител към бюджета на министъра на финансите, тя е специализиран държавен орган, централен, колегиален,
на изпълнителната власт за осъществяване на държавния надзор върху хазарта с определени в Закона за хазарта функции и правомощия – лицензионни и контролни по прилагането на закона. Председателят на Комисията по хазарта осъществява контрол върху цялостната дейност по организиране на хазартни игри, както и върху дейността по производство, внос, разпространение и сервиз на игрално оборудване. Питате как оценявам кадровата си политика в тази ситуация. Както отбелязах преди малко, в изпълнение на своите правомощия съгласно член 18 на закона, министърът на финансите назначава състава на комисията. Председателят е избор на министъра на финансите, но другите членове са номинирани от министъра на правосъдието, на икономиката, изпълнителният директор на НАП и председателя на ДАНС. Ако изключим представителя на НАП, защото е от структура към министъра на финансите, то в комисията е имало представители на още три институции, които е можело, ако са подозирали, че има нещо нередно или ако са виждали празнота в закона, да алармират своите ръководители. Публично известно е, че от 3 февруари Държавната комисия по хазарта е с изцяло нов състав и има трудната задача да осигури нормалното функциониране по правилата на целия хазартен сектор при силно компрометирания имидж на институцията. По отношение на поставените въпроси, свързани с проверката на Агенцията за държавна финансова инспекция. Тя стартира на 3 януари в Държавната комисия по хазарта, а не в юридически лица, осъществяващи дейност по Закона за хазарта, и е възложена по разпореждане на министъра на финансите във връзка с получен в Министерството на финансите сигнал. С постановление от 6 януари 2020 година по прокурорска преписка по описа на специализираната прокуратура също е възложено извършването на финансова инспекция от АДФИ на Комисията по хазарта. Относно поставения въпрос дали са проверявани юридически лица, осъществяващи дейност по Закона за хазарта, ви информирам, че АДФИ няма правомощие да извършва проверка на търговски дружества, които не попадат в обхвата на член 4 от Закона за държавната финансова инспекция. В този обхват попада единствено държавното предприятие Български спортен тотализатор. Моя извод от това, с което съм запознат до сега, по начина по който е работила комисията, волно или неволно, дали мотивирана по други причини или не, комисията е приела правила, предложени от съответните организатори на хазартни игри, които са напълно в разрез с Закона за хазарта и не се съдържат, дори и като съмнения за начина на прилагане, не се съдържат в нито една от хипотезите на действащия член 30, който регламентира начина, по който се налагат такси върху организирането на хазартни игри. Благодаря, уважаеми господин министър. За реплика заповядайте, господин Гечев. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Горанов. Въобще не ви завиждам. Всеки на ваше място би изпитал огромно затруднение. Първо, лицензите, които сте издали на комисията от хазарта, пише Министерство на финансите, Държавна комисия по хазарта. Вие назначавате председателя на комисията, комисията е към Министерство на финансите. Аз съм изумен, че вие казвате, че нямате нищо общо с комисията по хазарта. Даже и да нямахте нищо общо, господин министър, вие отговаряте за бюджета на Република България. Как така 5 години 700 милиона лева ги няма и на вас не ви прави впечатление? Един министър на финансите, вие на първите 20 фирми данъкоплатци трябва да им пращате проверка по 5 пъти на годината. 5 години хазарта си трупат пачките с стотици милиони, без никой от държавата да отиде да провери. А Държавната комисия по хазарта са се затворили и двете очи. Назначавани от вас лично, от Министерство на икономиката, от ДАНСа вътре, и до сега не е наказан нито един човек. Вие поне уволнихте ли представител на Националната агенция на приходите? Какво прави той представител там от големи данъкоплатци? Той освен третата си заплата, която получава, дали не получава картички така за пролетта в милиони? И нагоре чувалите къде върват, защото едва ли някой ги оставил така да крадат в комисията по хазарт. Следователно, вие не сте положили усилия като човек, който отговаря за хазната на Република България, и сте оставили на самотек целия сектор. Освен това, това постановление на Министерски съвет, последното от 13 декември, уважаеми колега, вие сте го внесли в Министерски съвет за таксите. Ми като внасите за таксите, вие не следите ли какво влиза в бюджета на държавата? Освен това, прави впечатление, уважаеми колега, с най-добри чувства. Значи премиера излиза, че загубата от 200 милиона лева. По оценка на кое? На АДФИ, което проверява комисията по хазарт. След което са дигна мизата на 500 милиона лева, сега като начало е на 700 милиона лева. Само от няколко фирми на господин Бошков, както твърдите. Въпросът, ами другите фирми. Гечев. Така че няма извинение тук. Цялото българско правителство е представено в комисията по хазарт.
Нищо не сте направили и сте лишили бюджетните приходи, училища, детски градини, университети, инвестиции за сега от 700 милиона, сигурно са повече. Това е безобразие. Благодаря, господин Гечев.